И здравейте от хора на YouTube, аз съм GK от Scorpion и днеска ще започна поредица на Minecraft. И да. На оцеляване. Тук малко може FPS да ми пада, ама... Тъп. Направил съм се на минималните настройки, защото ми лаги, като снимам на голям екран. А пък не ми снима на малък. Така, опа. И къщата ми ще бъде ей тук буквално. Там ще е входа по едната. Искам от начало да се пусна на Peaceful, нали, първата вечер. Защото не ми се умира от глад. Така, значи... Тук. Ще ми е входа. Тук ще има... Не. Да, няма къде има прозорче. Ще събера малко камък. Готово. И ще сложа крафтинга. Тук. Ще изхъбя дървената кирка, защото губя дърво. И да. Малко започнах след като направих света. Малко. Ама щупих няколко дървенца. Няма ли да се изхъбите? Извинете, ако не ми разберете, но съм малко притеснен. Все пак първи клип, в който говоря. И утре ще очаквайте клип на CSGO. Компетитив. Утре ще се опитам да се вдигна до Master Guardian. Така. Тук имаше едно, значи мога да изкопая така. Още един ред. Вече имам стаки 13. И вече мога да се пренеса крафтинг тейбъл в къщата. И да се направя вратичка. И сигурно с другите колеги, как да ги нарека, ще снимаме клипове в този свят. Всякакво да направя. И да, ще се върна, когато направя по-голяма къща, нали, изкопая всичко това. И сме отново тук. Разширих къщата. Имам 300 камък. Така, да се направим, набавим всичко, което ни трябва. Така. Ще се направя една брадва.
за да отида за дървета. Така. Това е много странно. Сигурно, защото излязах от урода и пак влязах. Двадесет и две държата. Вече имам повече от стак. Сигурно стак и половина. Да, стак и половина. Даже и повече. Преработена. Вече имам два стака. Ще се събирам доколкото мога. Защото се стъмнява, пък нямам легло, нямам вълна. То пък няма излизат, защото съм описвал. Но за всеки случай. Айде, това ще е последното. То се вижда къде ми е къщата. След време ще го направя, нали, нагоре. Или още сега мога. Но не трябва. Ей, тук имаш някъде. И там. Ей го. Учи и левел ми дава. Аз не съм играл Майнкрафт сигурно от месец. Ако не и два. Първи левел вече. Имам точно стак. Толкова стига. И ще го направя с стълбички. Айде две. Така. И това ще е трудно. Честно ли? Грабил. За това не помислех. Ще трябва да събера. Шест. Мисля, че са достатъчни. Не, моля. Ох. Така.
Тук има едно така, че не спре труда. Опа. И ще се върна, когато го направя. Общо дето. И ето, че даже направихме. Даже го изкопахме. Даже 3. Трябва и още едно там. До сега не. Перфектно. Само че защо го щупихме. Имам идея. Да направим една черта и ако чупим покрива на първия етаж. И ще се върна като и това направя. И здравейте отново, хора. Направих даже и пода. И тук тавана. И събрах дървето. И се оказа, че пода е точно 64. И т.е. един стак дърво, преработено. И мисля се да направя тук стените, ще ги покраса и ще спра клипа и после ще го пусна, за да видите какво е станало. Да. И здравейте отново. И чакайте, че ми забива. Оправи се. Окей. Тук сме с един мой приятел, който мисля, че ще влезе в чанала ни Scorpions TV. И виждате, че съм направил къщата. Първия етаж. Опа. И да. И надявам се този клип да ви е харесал. Просто се уморих вече да играя. Дайте палец нагоре, subscribe бутон е под клипа. И до скоро.